Здравейте! Днес е третия ден от нашата почивка. Днес ще обикалям средния ръкав от Халкидики, Ситония. Пред нас, както виждате, Атон и Ситония. Сега ще тръгнем натам и ще обиколим най-интересните плажове, като ще се къпнем поне на 2 плажа. И по пътя натам видяхме тази прекрасна гледка и просто... Нямаше как да не спрем, да я погледнем. Наистина е чудесно и прекрасно. Така че гледайте влогът ни днес. След като напуснахме апартамента, се пуснахме в обиколка на втория ръкав на Халкидики, Ситония. Като посетихме няколко плажа пътюм, които не ни грабнаха много вниманието. Чак на третия, може би така ни хареса, който се казва Кариди Бич. И така, плаж номер 1 за днес, Кариди Бич. Има доста спрени коли, така че се надяваме, че ще е хубав плажа. Ще го видим след малко, като преминем горичката напред. Така, това е Кариди Бич. Изглежда впечатляващо наистина. Обаче има много хора. Може би защото е много хубав. Водата е доста спокойна. Този плаж е доста плитък, с бистра вода. Имаше доста хора, но наистина... Имаше горичка. Имаше паркинг, къде си паркират колата. Претъпкано беше наистина, но плажът си беше хубав наистина. Много бистра и плитка вода, да. И доста навътре можеш да вървиш и си е плитко. Да, наистина. Доста приятно, много топла вода, не е топлата вода до тук. Да, наистина чак влизах навътре, че да се разходя малко, защото беше много топло. Да, като недостатък може да кажем, че в края се образуваше един слой от черни водорасли, които правиха така малко по-лошо впечатление, но след като ги преминете... Това е буквално една крачка и след това навътре... Навътре си беше наистина бистро и хубаво, пясъчно дъно, никакви камъни. Беше наистина доста приятно за къпане. Направихме около час-два плаж там. Но мога да кажем, че е малко скучен плаж, да. Ами, примерно, мама много и хареса, тя обича такива плажове. Аз лично обичам по-каменисти плажове, по-дълбоки, да има интересно дъно, като се мъркам да ми е интересно. Да. Но не е такива на подъното, нали си да има опасно да удариш. Да. Но просто да е интересен. Да е много, да. Докато тук беше някакси помня, беше скучно. И затова, може би, потеглихме, не направихме още едно къпане и потеглихме към, да прочетя... Портокали Бич. И така тръгваме от плажа. Стана много топло, наплувахме се вече. И сега мислим да отидем нататък към Портокали Бич, да го видим и него, може би да се къпем на него. И така, може би ще е последно за деня, защото времето напредва вече 4:30 часа. И после се прибираме. Да, вече сме на Мега Портокали Бич. Паркирахме колата на сянка в горичката. И сега слизаме надолу. Тръгваме се към плажа. Към плажа. Ще видим колко, дали ще е интересен. Ето, пред вас ще се разкрия. Сега ще се разкрие пред вас Мега Портокали Бич. Ето там в далечината се виждат и портокалите, на което е кръстен плажа. Водата наистина изглежда много хубава. Плитка и спокойна. И с хубавия есен цвят. Така че предстои... Какво предстои? Къпане. И плуване. И гмъркане. Взел съм си очилата толкова. Ще се включим в действие.
пясъка е така малко, да. Много интересно с тия бели скали. Да се паркираме май някъде. Може и тук да се къпи. Бе, да. Мама каза, не. Вече ми говори за него от 2 месеца. За там се говореше, че разбивали коли, малко не беше страх. Какво статия ли си чел? Да, бях чел статия, че разбивали коли, гледали ако има вътре някакви чанти, които се виждат или някакъв багаж и разбивали и ги вземали. Но за щастие ние нямахме багаж. Такова изживяване. Така, наистина там има доста место, къде се паркира. Пътят е черен навътре, като влезете. Горичката е много хубава за паркиране на колата на хладно, на сянка. Естествено сянка. И след това се спускате надолу към самия плаж. Който е доста интересен. Доста интересен. Първото, което ви прави впечатление, наистина е доста синята вода. И на мен ми направи впечатление белите скали, се едно си напамукали, обаче от скали. Е интересно, просто защото можеш да се покачиш нагоре, надолу и да разгледаш. Интересно е просто. Самия плаж е доста малък, този, който е с пясък. За влизане е удобно. Да, изцяло с шезлонги. Да. Може да се седнете на шезлонгите и да си поръчате нещо от кафето. Те са, нали, безплатни, само трябва да имате консумация, като е напълно нормални цени са. Да. Единственият минус беше, че имаше генератор. Който наистина гласи среща и той в основата на плажа и поставя на такова място, че просто докато сте във водата, през цялото време чувате някакво болботен и бърбърба. Е огромен, просто е много шумен. И чак си надуваш главата, ако стоиш там цял ден, наистина би ти надул главата, цял ден да ти бучи. И се смесват бучението с музиката от бич бара. Да, може би ако си на шезлонг не се чува, но като влезеш навътре в водата, то се носи по водата и много се чува. Да, другото, което е, плажът има скали, доста е дълбок, доста бързо става дълбоко. Някъде на някои места имаш издадени скали, които можеш да се удариш евентуално ако плуваш или вървиш. Да. Но вече навътре като влезеш се изчистваш и ставаше дълбоко, нали? Плувахме чак от среща, имаше друг бряг с... Точно тези портокали, на което е кръстен. Скалите изглеждат наистина заоблени, като може би на това е кръстен самия плаж. Но беше наистина готино за плуване. Доста дълбок е плажа, спокойна вода, няма никакви вълни, течения или такива неща. Някои хора скачаха даже от тези скали, но пък и бяха много хлъзгави и ме хвана страх да не падна нещо. Но беше наистина интересен плаж, просто много по-различен от тези, които сме били до сега. И може би, ако изключим генератора, който много бучеше, който не е много окей, нали, да когато си на почивка, да чуваш постоянно бълботени. Другото си беше наистина много екзотично и интересно. Да. И така, къпахме се почти до като се стъмни. Почти почна да се смърчава, водата си беше топла, до късно плувахме. И след това се устремихме към вкъщи, имахме час, не към вкъщи, към апартамента реално. Имахме час и половина път. И така, прибрахме се и да, вече сме легнах си, да се понаспим за следващото пътуване, което ни очаква. Което е пътуването до остров Евия, където сме и сега. Здравейте! Днес е ден четвърти. Изнесохме се вече от квартирата и поемаме на път. Днес ще бъде доста дълъг ден. Чакат ни около... Колко бяха бе, тата? 600 км до полуостров Евия. Не сме ходили там. Днес ще видим дали ще остане време за плаж. Доста път, както казахме. Тати вече се е взел и караме от 1 час. И най-накрая след доста пътуване, нашия остров Евия вече се откри, но трябва да го обиколим. Остават ни още около 200 км и ще стигнем най-накрая. И така вече сме на острова. Да. Малко минахме.
След пътуване цял ден пристигнахме на хубавата вила, която тачи е запазил. Вижте двора. Нямам търпение да влезем вътре. Да, ще видим. Часът е 7:30, наистина пътувахме цял ден. Май няма да остане време за плаж, след някаква църква. И сега влизаме. И сега ще ви покажа вътре. Апартаментът е изключително голям. Тук е и кухнята. Продължаваме в всекидневна и хол, нещо такова. Така. Сега отиваме в спалнята. Огромни гардероби по цялата дължина на стената. И тук е парадното помещение, а насам е банята и туалетната. И така, това е. Много е голямо. Сигурно е 100 квадрата, да и повече, не знам, доста голям като площ. И е супер. Цели магазини ли да има? Да, поне на карта се вижда. Еха. Сега ще видим. Тук селото ни изненада с големия център. И най-накрая достигнахме плажа, който си бяхме. Взехте ли си зарядното, моля? Да, се намерихме спокойно. След малко скачаме във водата. Какви се струва плажа? Като на Кранево.